И здравейте хора, аз съм Алекс на Геймър и ако видеото ви харесва, дайте палец нагоре. Ако видеото ви харесва, дайте палец надолу. Ще говоря защо преди нямах приятели в 650-то. Гледайте ми предишните видеоклипове. Кажа ме, защото тебе постоянно замеряха и с никой не съм говорил. Нямаше с кой говорим, нямахме приятели. Докато накрая в 8 клас намерих един приятел тук от моя квартал. Постоянно ме тормозеха с салфетки, които ми замеряха, дъвки ми слагаха в колата. В 128 беше по различен начин. Те накраяха да говорим. Там намерих също приятели, Започнах да слушам там чалгам музика. И това... И просто нямаше с кой да... Просто не ми беше пред. Това 150.